И здравейте хора, аз съм Gamer77. Днес ще играем с Кит, последния, смисъл, най-новия легендарен бро, който добавих Supercell. И така, просто нека да започваме. Да, и ще видим какви игри ще направя. Ето, че стана шоудаун, дали имаме шанс да направим виктори. Сега ще видим. Ето, че направихме първо място, първо виктори и първа игра с Кит. Да продължаваме напред. Тук направих грешка с качването, това сигурно ще ми се отрази зле. Тук пак не успяхме да го оценим с качването и това е четвърти ранг. Тук е много опасно този Едгар и умряхме. Тук мисля, че ще успея да убия този гриф, но има и Едгар в касите. Този гаджет е много хубав и благодарение на него Едгар не му видя и гриф до някаква степен.
Някой път това скачане е много полезно. Сега ще се зареди улта и ще му скоча. И мисля, че пак ще направим шоудаун. Обаче той ни отрови и май ще умрем. Беше много близко до първо място. Тук отново направихме грешка с каченето, която май пак ще ни се отрази. Сега май ще ни заклеща, защото от всяка страна има броли. Нямаше как да оцеля тук. Сега мисля да му скоча. Не разбрах как ни лантапна. Сега ми се остане да видим и да отида в другия храст и да го изчакаме. Ето заради това този гаджет е много полезен. О, вижте я, иска да се тимне, мама ма стреля. Сега мисля да се направи, че е тимна и след това да изкоча. Вижте как се опитва да ме оцели. Сега ще изкоча. Ето сега. Много лесен кил беше. Ето заради това скачане е много опи. Тук не можех, но той ме стъмна и да, умряхме. И хора, това ще е клипа. Абонирайте се, лайкнете и довиждане.